Следва тема от сектор образование. При нас е Ели Тончева, управител на Едуанта. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добре заварили. Когато говорим за образование в чужбина, традиционно, първосигнално се сещаме за висше образование, тъй като това е един модел, който е наложен вече доста години у нас. Българи и българчета да отиват в чужбина да взимат своето висше образование. Тук обаче ще разговаряме за гимназиалния етап, който очевидно набира все по-голяма сила. Защо? Може би така да стартираме. Българските семейства избират да пратят своите деца една идея по-рано в чужбина да се образоват. Защото тинейджерските години са формиращи години за характера на детето, за неговите интереси, развитието на талантите, и затова доста родители вече в България обмислят какви са най-добрите възможности детето им да получи качествено образование в една стимулираща и безопасна среда. Модела сходен ли е с това, което има при висшето образование? Отново кандидат, студентски изпити под различна форма или всъщност по съвсем различен начин става приемът? Приемът е съобразен с възрастта на децата и системата, или по-точно етапа в новата образователна система, в който ще се включат. Обикновено за децата от България най-подходящия момент за включване в друга образователна система е след 7-ми клас, след 8-ми и след 10-ти. По изключение може и след 9-ти клас да се включат в другата система. Има приемни изпити. Тези изпити са съобразени с съответно класа, в който детето ще постъпи. Обикновено това е изпит по език, на който ще бъде обучението. Изпит по математика като основен предмет за всяка една образователна система. И вече ако кандидатстването е за последните 2 години преди университетското образование, тогава има и изпити по съответните предмети, които имат отношение към програмата, която детето ще избере да следва в следващите 2 години. Говорейки за програми, всъщност какви са най-популярните варианти и това, което най-много се търси? Най-популярните програми за гимназиално образование са IB програмата, International Baccalaureate, която е международна програма. Създадена е с идеята децата на дипломатите, които се местят от една страна в друга почти на всеки 2 години, да могат спокойно да продължат образованието си, независимо в коя страна ще бъдат изпратени родителите. Тоест да има някакъв унифициран подход. Да има унифициран подход и продължителност на самия процес на обучение. А другата популярна програма, това е британската програма A-Level, която също има доста желащи за нея, и тя се използва не само в училищата, които са в Великобритания, но също така и в други училища, частни пансионни училища в Европа. Като дестинации, къде най-често и най-популярно изпращат своите деца българите? Безспорно, особено популярни са страни като Великобритания и Швейцария, които имат дълги традиции за пансионното образование, но напоследък все по-популярни стават най-вече поради климатичните условия страни като Италия, Испания, Португалия. Програмите са сходни там, те също са на английски език. Точно така. Образованието може да бъде на английски език по програма IB, International Baccalaureate, или A-Level програма. Като в някои страни, например в Швейцария, може да се учи и по швейцарската система. В Германия също абитур може да се следва. В Франция съответно френската система, в зависимост от това какви са дългосрочните цели на детето и неговите родители. Защото когато говорим за средно образование, обикновено това е първият етап от една по-дългосрочна образователна програма, която включва след това образование в университет на бакалавърска програма, след това магистърска програма и така нататък. Вероятно, част от нашите зрители и слушатели бих си задали логичния въпрос. Не се ли притесняват тези родители да изпратят децата си толкова далеч сами?
Във всички случаи няма родител, който да не се притеснява, независимо дали детето му е с него в България или трябва да замине в чужбина. Но много скоро родителите се убеждават, че всъщност, изпращайки детето да учи в чужбина, то ще бъде в много по-безопасна обстановка, обгрижвано от хора, които са специалисти, педагози, преподаватели. Също така в чудесни условия в кампуса на пансионното училище, в който има специален пропускателен режим. Не могат децата да излизат, когато те решат. Винаги знаят преподавателите къде са децата всеки един момент. И разбира се, така е организирана програмата, че те са заети от сутрин до вечер, включително събота и неделя, когато имат различни екскурзии, посещения на музеи, театрални постановки, спортни състезания, конкурси. Децата живеят един пълноценен живот, който не само ги обогатява интелектуално, но им помага да се развият като самостоятелни и отговорни личности. И дисциплината, вероятно, е на по-различно равнище. Разбира се, да. Дисциплината е регламентирана. Точно какви са изискванията, какви са правилата, всичко това предварително се знае и трябва да се приеме, т.е. да се подпише родителя и детето, че приемат тези условия за живот и обучение в съответното училище и много ясно е регламентирано, ако има нарушение на дадено правило, съответно какви са санкциите и наказанията. В целия процес по кандидатстване, кое е това, което може би най-много задачава и притеснява и родителите, и детето? Къде всъщност подкрепа от страна на консултантска компания, каквато е вашата, е най-необходима и наложителна? Най-необходимо е първо да родителя добре да познава детето си и да сподели тази информация и с нас. Защото има по-свити деца, има други, които са по-отворени. Някои деца имат артистични, музикални таланти, спортни таланти. Някои предпочитат голямо училище, друго малко в по-така като семейна обстановка. Така че ние много е важно да знаем точно какви са изискванията на родителите, какви са техните представи за детето, за да можем да им препоръчаме подходящо училище. Няма най-добро училище. Има подходящо и неподходящо. И там е всъщност ролята на консултанта да препоръча най-подходящото училище за съответното дете. Разбира се, винаги препоръчваме да има избор поне от 3 училища и преди да постъпи детето в училището, заедно с родителите си да посети на място училището, за да почувства това ли е неговото училище или не. Тук в България традиционно се сещаме, може би около една година преди момента, когато съответното дете трябва да постъпи или в гимназия, или в висше учебно заведение. Кой всъщност е подходящия момент родителите да започнат да си задават тези въпроси сами за себе си? Подходящия момент до голяма степен се определя и от финансите на родителите, кога решават, че могат да си позволят да изпратят детето в чужбина. Аз вече казах, след 7, 8 или 10 клас, това са най-подходящите моменти, но добре е по-отрано да започнат да обмислят варианти, да се интересуват родителите, къде какво се предлага и да опознават детето си все повече, за да могат и на нас да ни помогнат да препоръчаме най-подходящото училище. Благодаря ви, Ели Тончева беше при нас, управител на Едуанта. И сега поглеждаме към Африка, тъй като Международния валутен фонд препоръчва все повече умни инвестиции на континента. Да видим повече в следващото видео. Управляващия директор на Международния валутен фонд каза, че измененията на климата могат да създадат отлични възможности за частния сектор в Африка. Кристалина Георгиева добави, че инвестициите в нисковъглеродна економика може да създадат работни места. Африка е непропорционално засегната от климатичните явления – суши, наводнения, ерозия на бреговете. И това води до глад, до повторен риск от глад в африканския рог, до несигурност за континента, но и за останалата част на света, защото отчаяните хора са склонни да търсят възможности другаде. Защо е критично да се съсредоточим върху адаптацията? Защото всъщност може да създаде отлични възможности за растеж за частния сектор.
Десетки държавни глави, хиляди дипломати, преговарящи за климата, бизнес лидери, активисти и журналисти са се събрали в курортния град Шарм ел-Шейх на Червено море, за да дискутират ефективни начини за изпълнение на целите за климата. Климатичните сътресения подкопават макроекономическата и финансовата стабилност. От друга страна, инвестирането в нисковъглеродна устойчива икономика отваря възможности за работни места. Всъщност, работните места във възобновяемата енергия са много повече и по-добре платени от традиционните работни места във въгледобива. Виждаме това от гледна точка на Международния валутен фонд. Има недостиг от 40 милиарда долара за финансиране на адаптацията на Африка към климатичните цели, а това означава загуба на животи, на средства за препитание и икономическа амортизация, каза Патрик Веркоен, главен изпълнителен директор на Глобалния център за адаптация.